25 години история на успеха. Евролайф България е животозастрахователен брокер, дъщерно дружество на Евролайф Груп, заедно с Украйна, Молдова, Литва и Латвия. Ние сме лидер на пазара, символ на качествени застрахователни решения и дългосрочно финансово консултиране. Ние познаваме спестовните и инвестиционните продукти и ги предлагаме според индивидуалните нужди. Ние утвърждаваме консултантите като лични съветници за финансова защита на всяко семейство. Ние изграждаме отношение към застрахователните продукти, което повишава стандарта на живот. Ние даваме сигурност в несигурни времена чрез неустойчивия на кризи продукт – личното осигуряване. Нашата мисия е да служим на хората, и на клиентите, и на консултантите ни. Ето какво предлагаме за членовете на екипа. Дългосрочна подкрепа и развитие в личен и професионален план. Мениджмънт бизнес академия с модерна обучителна система. Мотивиращи съревнования с награден фонд. Офиси в цялата страна, улесняващи обслужването. Евролайф. Свободата, която имаш. Хората, които срещаш. Съдбите, които докосваш. Отношенията, които изграждаш. Местата, които посещаваш. Личността, която израстваш. Евролайф е не просто професия, а житейска нагласа. Евролайф е бизнес от хора за хора.